Имам чувство, че понеже аз вече съм хипер напрегната, няма как да го успокоя това дете. Все едно, аз как го усещам? Аз съм вече толкова напрегната от това цялото време и толкова съм изморена, напрегната, вече съм изнервена. Как ще го успокоя? То няма да спре да реве. Тежката депресия често започва също почти непосредствено след раждането. Тоест тази следродилна тъга, за която говорех. Добре дошли в Неговорено. Аз съм Диляна Костова. Майка, жена, треньор, предприемач и водещ с мисия да създам едно пространство, в което да си говориме без да се осъждаме, без страх и абсолютно неподправено. Днес отново си говоря с Дима. Днешната ни тема е следродилната депресия. И искам да направя едно уточнение, че тези първи три епизода са всъщност една много голяма тема, която обхваща периода на забременяването на майката, носенето на плода и след като тя роди, всъщност обгръщаме емоционалното състояние на жената. И съответно, дали има влияние върху детето, в какви състояния, в какви моменти има всъщност влияние емоционалното състояние и какви емоции е нормално тя да изпитва. С цел искаме да помогнем на тези дами, които са в този период или им предстои този период да бъдат подготвени, да бъдат по-осъзнати и съответно да им помогнем със съвети. Сега сме на тема следродилна депресия. Всъщност, има ли такова нещо като следродилна депресия? Разбира се, че има. За щастие все повече се говори за тази тема, тъй като тя е много сериозна и освен по-леките състояния, които се срещат, се наблюдават и доста тежки такива. Много тежките депресии биха могли да прераснат или пък всъщност да се касае за психотични състояния. Така че да, жените в последно време срещат много и все повече трудности в периода на майчинството. Даже го описват като една паралелна вселена, в която попадат. Какво всъщност се случва непосредствено след като жената роди, с нейната психика, емоции, нали, чисто физически има, нали, според това дали естествено или със секцио раждането, нали, в едната ситуация уж би трябвало жената по-бързо да се възстанови, при другата ситуация жената все пак претърпява операция и е малко по-специфично, но като изключиме чисто физиологично как се променят нещата и какво се случва, психиката и емоциите и как се променят в момента, в който роди. Аз само мога да кажа за себе си, че просто в момента, в който му чух гласа на детето ни, аз съм на операционната, аз със секцио съм раждала, нали, не виждам нищо, не знам какво се случва, но просто го чух. И това просто всичко промени. Просто му чух гласа и това беше край. За мен беше... Просто станах майка. Изведнъж. Нали? От тук нататък всичко последствия, нали? Но просто се флипва ето така, според мен, при жената. В момента, в който чуе и хване детето в ръцете, просто всичко се променя. Може би отчасти проблемите се дължат точно на това, което казваш, че всичко става и така, като същракване с пръсти, много изведнъж. И въпреки, че в предната тема говорихме, че тези 9 месеца, през които жената е бременна, някак като че ли целят да я подготвят, не само телесно, но и психически за това, което предстои след раждането на бебето, но все пак раждането на едно дете винаги ни изненадва по много и най-различни начини. За някои майки, за жалост, трудностите започват още от самото раждане. Това би могло да бъде много трудно, тежко, дълго, продължително раждане или пък с много усложнения. Има дами, които изключително много се фиксират над начина, по който ще родят. Тоест, дали ще родят естествено или ще родят чрез секцио. Като преди време, и сега доста често срещам в групите и в интернет пространството дами, които сякаш споделят, че не могат да преживеят факта, че детето им е родено с секцио, да речем, а не по естествен механизъм. И оттам сякаш е първото им разочарование,
от тях самите като майки. Тоест, аз не можах да дам най-доброто за това дете, като под най-доброто се разбира естественото раждане. Знаеш, имаше много години и спорове по тези теми, дали ще родиш нормално или с секцио, дали бебето ще бъде кърмено или ще се храни с адаптирано мляко. Това са общо взето топ теми, които взривяват всяка една жена. И когато така жените информирали сме се доста по всичките тези въпроси и се оказва, че все пак жената трябва да роди с секцио, например, и понякога още от този момент се получават трудности, които някои дами изпитват в връзката с бебето. При теб се е случило така, изведнъж като си чула плача, гласа на детето и си получила това вътрешно усещане, че всъщност си майка, тази еуфория, която жената изпитва особено в моментите, в които ражда естествено. Докато при други жени обаче те не могат да изпитат непосредствено тази емоция и това е първото нещо, което започва изключително много да ги притеснява още от болницата. Тоест, аз не можах да изпитам тая еуфория, които други жени, да речем, казват, че изпитват, когато раждат нормално, и оттам нататък започват едни мисли, които вървят в много и различни негативни посоки. Също има жени, които по време на раждане с секцио всъщност им се налага да родят с пълна опойка и това е допълнително утежняващо понякога обстоятелство, тъй като те пък изобщо нямат този момент. Те се чувстват така, сякаш не са присъствали на раждането на своето дете. Понякога се чувстват изключително виновни и много тъжни за това, че не са го приветствали на белия свят. Ами то понякога има медицински изисквания. Абсолютно за това нещо, е точно и така. Да, съгласна съм, наистина не зависи от тях, но смятам, че отчасти тези трудности на майките се дължат именно на факта, че непрекъснато се говори и се спори по-скоро по тези теми в публичното пространство и едва ли не, ако бебето не е родено нормално, е родено с секцио, то не е минало по родовия канал, не е подготвено за раждане, не се е там налапало с лактобацили или каквото не е дало този свой напън, този свой импулс за това, че иска да се роди. И майките започват изключително много да се вглъбяват в това и въпреки, че както споменати, има адски много обстоятелства, които всъщност не зависят от нас. Може би това е една от трудните мисли за много, много жени. Мисля, че по-натам отново ще стигнем до този момент, който е свързан с контрола, с това, че ние няма как да контролираме всеки един момент от бременността, от раждането, а след това и в отглеждането на нашето дете. След това, вече след като бебето е дошло на белия свят, много често, докато майката все още е в болницата, всъщност настъпват много резки хормонални промени. Вследствие едни хормони спират да действат, други се активизират по време на самото раждане. След това, за да може да тръгне майчината кърма, отново имаме различна хормонална промяна. Съвсем естествено, това е едно чисто телесно, чисто физиологично състояние, което предпоставя и промени в самата майка. Това, че тя изпада в едно състояние, което наричаме след родилна тъга или като бейби блуз, също така е популярно, което е бейби блуз. Някои майки го разпознават под това название бейби блуз или след родилна тъга на български, което се наблюдава при около 75%, 80-85% дори при жените. Тоест процентът е толкова висок, тъй като това състояние наистина е хормонално индуцирано. В него имаме и психологически момент, но той е свързан отчасти с това осъзнаване на жената, че е станала майка. На практика това състояние се изразява в факта, че жената се чувства, понякога може да се чувства тъжна, да плаче през една голяма част от времето, без особена причина. Чувства се и щастлива също така. Нали? Тя обича си детето, радва се, преживява щастливи емоции около неговото раждане, прибиране от дома и така нататък. Но въпреки това доста често плаче, чувства се разстроена, понякога се чувства гневна, избухлива, минават и най-различни мисли в главата.
ето го сега, бебето се роди, аз какво ще правя от тук нататък, как ще го отгледам това дете, дали ще бъда добра майка, как ще се справя като родител, ще успея ли да опазя физическото му здраве, ще направя ли най-доброто за него, ще успея ли да го възпитам добре. Понякога на жените им е трудно да свикнат дори с самата дума майка, защото хората около тях идват, поздравяват ги, приветстват ги, стотици обаждания понякога по телефона, честито ти стана майка. И ние чуваме тази дума майка и все още обаче сякаш не можем да се отнесем към себе си, защото идентификациите ни обикновено са на т.е. начинът, по който се възприемаме, са на професионалист, на човек, който има на брой приятели, такъв и такъв и такъв като приятел, в партньорските взаимоотношения, в хобитата, нещата, които обичаме и с които се занимаваме. Но това нещо ни е нещо напълно ново, тотално непознато. И жената има нужда. От една страна, както споменах, действа хормоналния дисбаланс, който предизвиква и дава своите ефекти като настроения, емоции, поведения у жената. А от друга страна е тази психична настройка за това, че бебето вече се е родило, то е тук при нас и ние влизаме в една изцяло нова роля, която на този етап въобще ние знаем каква е, как ще я вършим, какви ще бъдем ние като майки. Много често през този период майките също така правят една вътрешна ретроспекция на взаимоотношенията със своите собствени майки. Какви са били техните майки, какви са били плюсовете им, какви са били грешките им, какво ние самите искаме да възпроизведем от това отношение с нашите деца и за други неща пък си казваме, не, нали, аз това в никакъв случай не бих искала да го правя. Това е напълно нормално състояние. Обикновено то отшумява за около 2 седмици. Какво представлява следродилната депресия? Чисто психологически някакви конкретни мисли, тревожност, тъга, какво най-често е състоянието на жената и има ли различни видове депресия, като степени, по-лека, умерена, средна, силна, нещо от този сорт, да обясниш дали съществува нещо такова. Това, което аз лично съм направила като разграничение в практиката си, без да се ангажирам, че е релевантна международна класификация, но по-скоро е опита в моята практика и в моята работа, който смятам, че ще бъде полезен на хората, които ни слушат, е, че след раждането всъщност ние наблюдаваме няколко типа психологически промени и състояния при жените. Това са следродилната тъга, следродилната депресия, разстройството в адаптацията към новия период и в някои ситуации следродилна психоза. Нещо, което разграничавам като състояние, следродилната тревожност. Това е общо взето спектъра, в който майките изпитват различни трудности след раждането. Разбира се, тези състояния, всяко едно от тях може да бъде различно по тежест, може да има леки промени в настроението, поведението, емоциите, мислите и цялостния начин, по който майката се чувства. Също така депресията би могла да бъде умерена и в някои случаи, за жалост, тежка. Като честота, която ние забелязваме проявлението на всички тези състояния, следродилната депресия се среща при около 70 до 85% от току-що родилите жени. Много сериозен процент. Сериозен процент, защото, както споменах, тя е чисто хормонално детерминирана. И тъй като хормоналният бум и дисбаланс е практически наистина огромен в по време на раждането и след това, докато се регулира майчината кърма, всъщност това обуславя високия процент на подобен тип състояния. Когато говорим за следродилна депресия, статистиката показва, че България следва тенденциите, които са характерни за Западна Европа, за западния свят въобще, т.е. между 10 и 20, дори до 25% от
жените страдат от някаква форма на следродилна депресия. Като аз лично смятам, че тази статистика обхваща по-скоро умерените и тежки случаи. Когато говорим за по-леките форми на следродилна депресия, те много често минават под радара. Така че ако обхванем всичките тези случаи, може да е дори и повече. На практика, ако говорим конкретно за България, това означава, че при 50 673 раждания за 2024 година, броя на жените, които са страдали от следродилна депресия е между 5 и 10 хиляди, което е изобщо не малко като данни. И като статистика, и разбира се, няма как да не буди тревога. Можеш ли да ни обясниш какво представлява, нали, като професионалист, да ни обясниш какво представлява следродилна психоза? Следродилната психоза ами е най-тежкото състояние, което се наблюдава в следродилния период, докато в останалите случаи обикновено жената може да се чувства тежко, зле, понякога да споделя дори за суицидни мисли или за много тежки преживявания. Тя все пак има своята запазена критичност към ситуацията, докато при следродилната психоза нерядко човека започва да губи, жената в случая, започва да губи своята критичност към това, което се случва. Тоест, възможно е, освен, че майката може да се чувства тъжна, изключително потисната, да не желае да се грижи за своето дете, да има негативни мисли по отношение на детето, за това, че не го иска, не може да се грижи за него, понякога да има и налудни идеи, които са свързани с това, дали това е нейното дете всъщност, дали не са го подменили в болницата случайно, откъде се е появило то, или пък да чува по един изключително страшен начин плача на бебето, като един преследвач, като един натрапник, който я преследва и иска да я унищожи. Понякога майките може да имат налудни или пък параноични мисли по отношение на близките също, така че близките, които всъщност искат да им помогнат, се опитват да им навредят по някакъв начин или искат да им отнемат бебето, или не им дават достъп до детето, или че искат да навредят на тях и на детето по някакъв начин. Възможно е да има много рязка и крайна промяна в настроенията от тъга, депресивност и апатия да се преминава в много силна и бурна раздразнителност, враждебност, скандали с близките и с хората наоколо. Като цяло това са, може би, най-така отявлено изразените симптоми, които се срещат в това състояние, като основното е, че естествено то е съпроводено и с много силна тревожност. Обикновено жените сякаш не могат да си намерят място. Така, чувства се наистина едно много силно вътрешно напрежение, притеснение и тревога, което е доста трудно да се овладее. И в комбинация на всичко това, нали, съответно към нея има изисквания, очаквания тя да се грижи за детето, да го кърми, да даде любов, топлина, ласка, а нерядко майката се чувства неспособна на това. Възможно е да има много силно усещане за вина и в дадени моменти всъщност да се появяват и мислите, които са свързани с самоубийство или пък в някои случаи за нараняване на детето, което не се припознава като свое собствено дете. Тук ми се иска да кажа, че понякога майките не са водени от това, че в някои случаи имат негативни емоции към детето, но в други случаи имат заблудни идеи, че детето ще бъде по-добре, ако не е на този свят, в който има много болка, тъга и нещастие, а отиде на едно по-добро място. И понякога това е причината майките да посягат на живота на собствените си деца за жалост или пък на своя собствен. Особено когато усещат и все още имат някаква запазена критичност към това какво се случва всъщност с тях. И тъй като това състояние звучи доста тежко, доста страшно и понякога то може наистина да има страшни последици, тук е много важно да кажем, че е задължително просто
посещението при психиатър, както и медикаментозното лечение. Нерядко след родилната психоза започва непосредствено след раждането, понякога още в болницата дори, или в кратък период след това започват някакъв тип прояви или определени личностови промени, които се случват. Затова е важно, когато ние забележим нещо подобно и особено ако вече черногледството и тягостното чувство е стигнало чак до такава степен, задължителна е консултацията с психиатър. С психиатър конкретно и медикаментозно лечение. Като е важно да кажем, защото това звучи много страшно, разбираемо. Всяка една жена се притеснява да не се случи нещо подобно, или пък, ако в момента преживява и преминава през такава огромна трудност в своя период, все пак да има доверие на специалиста, който се грижи за нея, да следва лекарствената терапия и когато тя е достатъчно добре подкрепена чрез лекарства, следи се състоянието, получава адекватна подкрепа от близките, от партньора, това състояние също би могло да бъде превъзмогнато. Тоест не можем да кажем, че е стигма, която от тук нататък лежи върху майката. Дори в това състояние е възможно да има решение, нещата да бъдат обратими в даден период, но е задължително да се потърси професионална помощ. Най-добрият подход в такива ситуации е първо търсим психиатър, психиатъра следи състоянието, близките оказват подкрепа и евентуално жената или нейното семейство биха могли също така да работят с психолог, за да може да им обясни каква е ситуацията, да им даде адекватни съвети и да може да ги подкрепи, че дори в такава ситуация човек може да продължи напред и да има едно добро родителство. Да. И да даде по-добра грижа за своето дете, защото често майките казват, детето ще бъде по-добре без мен. Ако една жена е добре обгрижена и ние сме се погрижили за нея и това състояние във времето така го контролираме и то започва да отшумява, не мисля, че има друго, което ще е по-добро за нейното дете, от това тя да бъде все пак налична. Тя да бъде дори да не е изцяло ефективна като родител, имам предвид да изцяло да поема грижата за детето си, обгрижването му и така нататък, все пак нейното присъствие е важно. Да. Аз лично съм раждала в болница, в която имаше след като родиш, минаваше психолог там, нали, в рамките на престоя в болницата, минаваше психолог всеки ден поведнъж, което, доколкото на мен ми е известно, на много малко места в България се случва, за съжаление, и доколкото аз знам, в чужбина има такива програми, които са много по-продължителни. Всеки ден се минава социален работник, който или психотерапевт, или психолог, който минава и наблюдава майката, помага, дава съвети. Тоест има една подкрепа от държавата за майките, конкретно, чисто психологически. Това смяташ ли, че ако го има като практика в България, статистиката ще е още по-ниска, той ще бъде по-ниска? Това е моята мечта, да има такава система в България и във всяко едно родилно отделение да има специалист, психолог, психотерапевт, но говоря наистина специалист, човек, който си разбира от работата, познава състоянията на майките, може да идентифицира подобен тип състояние или пък ако има заявка от жена в родилното, тя да бъде поета веднага и на момента. Защото всъщност и моите наблюдения показват точно това, че много от жените, които се свързват с мен, често те го правят, когато са в тежка депресия. Обикновено го правят след първия месец или между първия и втория месец. Когато са с умерена депресия, обикновено се свързват с мен към края на втория, третия месец. И ако са с по-лека форма, нали, те минават вече месеци наред, преди жената да реши да поговори с някого. Докато голяма част от тези състояния могат да бъдат идентифицирани още в родилното,
и с жената, да работи специалист. Като тук ми се иска да кажа, че вероятно в немалко отделения сигурно има човек, който е назначен на тази длъжност, но за жалост системата е такава, че просто той не е точният човек, да речем, или медицинска сестра, които са страхотни, като нали, медицинските сестри, акушерките вършат невероятна работа в тези отделения, но работата на психолога е друга и е съвсем различна. Даже в много родилни отделения не просто няма специалист, психолог или психотерапевт, ами обстановката е такава, че тя всъщност оттежнява и влошава състоянието на жената. Ви си представете една жена, която е в следродилна тъга, която на първия ден след раждането изпитва болка, неудобство, тъга, плаче от сутрин до вечер, не знае как да си хване бебето, как да го накърми и така нататък. Минава един санитар или пък акушерка и казва какво си ми се разревала тук или ти какво си мислиш, нали? Да. Прословутата реплика, че лесно майка не се става. Да. Или нещо, което също на мен ми се е случвало в родилното, моля да ми дадат хапче, защото ме боли главата и ми е лошо и не мога да стигна до другия край на отделението, който е сигурно на 1 километър да си взема детето, при което се обръща сестрата и ми казва: като не можеш, няма да ходиш. Бебето ще седи да те чака под отворения прозорец. Да се наканиш да ти стане добре. Ето това е отношението, което аз лично съм получила с първото ми дете в голяма софийска болница. Така че това е реалността на нещата. Не просто няма такъв специалист, а понякога още в родилните отделения. Тук, разбира се, не искам да говоря с негативизъм срещу здравните работници и специалистите, които работят в тези отделения. На всички нас ни е ясно, че те са една част от тях с бърнаут синдром, че са зле платени, че натоварването им е безкрайно и така нататък. Не знам дали това оправдава понякога безчовечното и нехуманно отношение към младите майки и жените, които току-що са родили, но такава е реалността. Да, наистина го има това нещо, за съжаление. Ти отваряш една друга тема, която може и много сериозно да ни погнат за нея. Да го изрежем? Не. Въобще в никакъв случай няма да режеме нищо. Просто то наистина, за съжаление. Така аз лично там, където съм раждала, наистина съм силно впечатлена от отношението, което аз получих там. Но и наистина имаш нужда. То най-малкото, което е дори не толкова много да те гледат като нали, писано яйце, а по-скоро да не ти говорят ето така. Да, елементарна грижа. Говорим за елементарна грижа и подкрепа. Защото е много тежко и е много неприятно. Създава се едно много неприятно усещане към целия престой, към процеса. Почваш да се чудиш такъв тип хора, въобще грижате се за твоето дете, което е в другия край на отделението. Ти почваш вече да се чудиш дори за това, нали, съвсем да не ти е окей. Така че определено малко човещинка въобще в здравеопазването няма да навреди на никой. Съгласна съм, че не е лесна тази работа, но в крайна сметка, като не ти харесва дадено нещо, просто можеш да го смениш, нали, някакси да го няма това усещане. Просто наистина е неприятно. Съм чувала много такива истории. Аз колко съм чула, и всички жени, почти всички жени, които консултирам за толкова години вече назад, имат някаква такава история, която е свързана с още неща, които са започнали в родилното отделение и начина, по който това ги е накарало да се чувстват след това. Разбира се, не можем да обвиним един такъв единичен случай, че може да доведе до тежко следродилно състояние, но нерядко нещата започват до там и ако има кой да ги идентифицира, бихме могли да имаме много по-добра грижа за жените. Може би нещо, което е добре да маркирам, което съм виждала в болниците, поне тук в София, надявам се и в по-малките населени места да е така. Не винаги има психолог, но понякога има, да речем, консултанти по кърмене или други специалисти от външни организации, които посещават отделението през някакви часове през деня и дават множество съвети на майките относно първоначалните грижи за бебетата, как да ги кърмят, как да се грижат за тях. Аз лично смятам, че това е много
полезна практика, така че всички жени, на които им предстои раждане или пък така биха могли да се възползват от тази добра услуга. Също така, нерядко тези специалисти имат и познания относно психичните трудности на дамите, така че дори да не могат, те нямат и време в момента да обърнат внимание, но могат да ги насочат към човек, който би могъл да им съдейства. Да, това наистина е много полезно. Казвам го отличен опит. Пак споменавам, болницата, където аз раждах, си имаше специалист по кърмене. Дамата в момента, в който родих, започна да идва всеки ден по 2 пъти. Сутрин и вечер идваше да ми помага, да ми каже още как се прави, защото като за първи път ставаш, майка, за първи път хващаш, дори даже понякога даже не знаеш как да го хванеш това бебенце. Показах ни как се къпе, козметиката ни запознаха, идваше дори масажист, рехабилитатор, който ни помагаше да се възстановиме, слагаха ни неща на земята, да вървиш по тях. Тоест има много така в престоя, в който си в болницата, имаше внимание към всички тези елементи. И аз лично съм страшно доволна и много ми помогнаха. Наистина много ми помогнаха. Така е, да. После успях да ги прехвърля в къщи, как да ги правиме нещата. И смятам, че е много полезно. Наистина, колкото повече болници, въобще държавата, ако може да отдели средства и да има такива специалисти по болниците, би било много полезно. Какво още може да ни разкажеш за депресията? Може би аз тепърва мога да започна да говоря за депресията. Когато депресията всъщност може да бъде, както споменах, лека, умерена и тежка. Тежката депресия често започва също почти непосредствено след раждането. Тоест тази следродилна тъга, за която говорех по-рано, някак не отшумява, а не просто не отшумява, ами състоянието сякаш започва да става още по-тежко. Това, което обикновено е характерно за жените в това състояние, е, че когато ги виждаме, те изглеждат много често така вяли, отпуснати, нямат енергия, трудно се концентрират, сякаш трудно им е да си съберат мислите или пък плачат непрекъснато по време на консултацията, споделят, че така и в къщи плачат през голяма част от деня или пък когато не плачат, са гневни и разстроени. Нерядко в това състояние всъщност на жените им е трудно да полагат грижи за своето дете. Търсят някой друг, който да поеме по-голямата част от грижите. Да, може да отидат евентуално да го успокоят, да се опитат да го нахранят, но ако има друг, който може да я поеме тази задача, по-скоро предпочитат да делегират това правомощие на майка си, на партньора си, на някой друг, който може да се включи. Нерядко нощем също не остават със своите деца, да речем партньора е на смяна или майката, сестрата на жената в някои случаи, редуват се. Като цяло жените споделят, че се чувстват много тъжни, че плачат през голяма част от времето и че им е трудно да приемат детето и грижата за него. Разбира се, те изпитват огромно чувство за вина от това, което се случва в целият този период, съзнават напълно нещата, които споделят и това ги кара да се чувстват още по-зле. Тук имаме всичките мисли за това, че детето ще се травмира, че те са лоши майки, зли майки, неприятни майки, такива, които не могат да дадат достатъчно грижа за своето дете. И всичко това се чувства много тежко. Плача на бебето също се възприема много негативно, като сякаш не може да се издържа. Това е, което споделя майката. Когато заплаче бебето, и аз така се хващам за главата или ми идва да изляза в другата стая, да избягам някъде, да се отделя просто, като започне да плаче бебето и тук ми напира една вътрешна тревожност и просто искам да го накарам да спре. Да. Искам да го накарам да спре по един или друг начин. Понякога дори си мисля, че искам да му направя нещо лошо, за да спре да плаче. Това са нещата, които споделят жените. Иска ми се да го кажа и да го разкажа по-скоро по този начин, за да може човек да усети какво наистина е настроението
извинявам се в едно такова състояние, не просто да маркирам симптоми, типа нямате интерес към неща, които обичайно сте правили, до момента трудно ви е да спите, да се концентрирате и така нататък. Едно от малкото неща, които изпитваш. Аз мога да кажа в моментите, в които и то най-много, нали, този рев, той значи нещо. Нали, то детето, освен да реве по друг начин, няма как да ти обясни, нали, че му има нещо, но ти не знаеш какво му е. Тоест, това е много... За мен беше един от най-големия стрес, че всъщност ти не знаеш какво му... Искаш да му помогнеш, нали, в моят случай, искам да му помогна, но не знам как, защото съм му сменила пелените, видяла, хранила съм го преди половин час, нали, примерно за мен това е скоро, за него може да не е скоро, той може пак отново да бъде гладен, но ти не знаеш и в един момент какво ли не си пробвал, няма резултат, тето продължава да реве и наистина аз съм имала ситуации, в които просто държа го, то реве и аз рева. И не знам какво му е. И той реве и аз рева, и аз рева и той реве. И в някакъв момент той се успокоява, и аз успокоявам. И той заспива, ама това е примерно 30-40 минути, в който ти не знаеш какво му е. Ял е, сменен памперс, гушкаш го, нали, гледаш да не му е топло, да не му е студено, нали, хиляда неща. Но от него си му има нещо, си има някаква негова тревожност, сигурно. И си реве, и ти си безсилен. И това е много, много, много неприятно. За мен лично беше много неприятно. Предполагам, че много жени са го изпитвали. Просто наистина е в това безсилие да не знаеш какво да направиш. И този рев направо някой път ти идва да се откажеш просто. Просто се отказвам. Не някой друг да се оправя, нали? Аз не мога. Обаче си сам вкъщи и няма какво да направиш. Бебешкият плач е нещо, което взривява почти всички майки от някакъв момент нататък. И като цяло тенденцията е майките много трудно да понасят и да приемат бебешкия плач. Аз лично смятам, че това отчасти е така, защото отново се връщаме към този въпрос за контрола. На нас ни се иска някак всичко да знаем, всичко да можем да контролираме. Ние сме прочели много книги преди бебето да се роди, или поне една сигурно сме прочели. Ходили сме на бебешко училище, на училище за родители по-скоро. Консултирали сме се с приятелки, събрали сме информация, т.е. подготвили сме се теоретично по всякакъв начин. И плача на бебето обаче изненадва ни по един или друг начин, защото особено в първия, втория до към третия месец от живота на детето, една майка има нужда от време, за да разпознае нюансите в плача на своето дете. И всъщност, вече когато ние имаме опит, знаем, че в интонацията, в гласчето точно, което се възпроизвежда, в силата на звука, в начина, по който детето си отваря устата или пък си примижва очичките, то плаче по различен начин. И с опита ние се научаваме да разпознаваме дали е жадно, дали е гладно, дали нещо го боли. Да, в един момент почнах много да го разпознавам и примерно казвам, примерно сме с моят мъж вкъщи и той почва да мрънка и аз му казвам гладен е. Как пък разбра, че е гладен? Ми казвам, гладен е. Точно така. Минава време, нали, и то в месеци. И трябва да все пак да бъдеш по-осъзнат, за да можеш да, нали, като тестваш нещо, да видиш, да, това работи, това го свързваш с това плач, но това минава много време. Обикновено майките се научават наистина в опита точно на това нещо, но преди да се случи всичко това, на нас ни се иска някакси, нали, ние всичко сме прочели, значи когато бебето заплаче, ние трябва да можем да разберем какво му е на него. А както спомена ти, едно дете може да плаче понякога дълго и неутешимо по много и различни причини. И не винаги майката е виновна за това нещо. Това си е част от бебешката психология понякога. В други ситуации то не е нито гладно, нито жадно, нито колики има, то иска просто майчиното присъствие. Това ти да го гушнеш и то да си поплаче едно известно време, защото нервната му система вече дава на късо, например, и нужно му е да поспи, но не може да заспи, да речем. И му трябва това време,
време, в което да успее да се успокои. И тук това мисля, което за което майките всъщност не си дават сметка и което много ги тревожи, е, че щом бебето продължава да плаче, значи с него непременно се случва нещо лошо, нали? Едва ли не пак то може да бъде травмирано от това, че прекалено дълго време плаче. Това има едната мисъл, а другата е, че те не се справят добре като майки. Щом бебето плаче, то не може да се успокои, камо ли пък 40 минути, макар че като каза 40 минути, истината е, че едно бебе може да не може да се успокои 1 час, 2 часа, 3 часа понякога. Има различни деца, някои са много предизвикателни и се случва също и такава ситуация. Но тук за детето огромно и съществено значение и разлика прави това, дали майката прави ответ на неговата реакция или не. Ти може да не може да успокоиш детето си, но самия факт, че си до него и той има на кого да поплаче и някой, който да го чуе, и да утвърди, да, ти си тука и нещо се случва с теб. Съжалявам, не мога да разбера какво ти е точно в момента, но аз съм тука. И съм тука до тебе. Дай да видим сега. И майките ние започваме да изреждаме и да предполагаме. Жаден ли си, гладен ли си, ма какво ти има? Ох, писна ми вече, умръзна ми, нали, не мога повече. И действително, когато майката е прекалено и физически изморена, пък и психически, особено ако цял ден е слушала нещо подобно, ако таткото или друг човек е наоколо, това е момента, в който е добре той да се включи. Да. И да каже, виж, излез за малко. Иди почини си, ще пробвам аз. Дай да пробваме да пуснем музика, да изгасим лампата, да я светнем, да пуснем... Какво ли не правят нещо родителите? Друго, да. Пускат абсорбатора, прахосмокачка, бял шум, розов шум, зелен шум, не знам какъв си. Всевъзможни неща пробват родителите, за да се опитат да успокоят бебето. И да, понякога никой сякаш от семейството не успява, то просто си плаче едно известно време и вече от умора така притихва, предава се и заспива в даден момент. И това е нормално да се случва. Но това, което е важно, е всъщност ние да не придаваме на това, аз съм лоша майка. Нали, не мога да си успокоя детето, не знам какво му е. Нормално е да не знаете. Нормално е да не можете, но е добре да ни се иска. Т.е. да сме там около детето и да поем. И това е ролята на майката. Малкото бебе, вероятно и в първоначалната тема сте говорили или ще говорите след това, съвсем новородените бебета имат това усещане за разпокъсаност на своето тяло. Т.е. те нямат усета. Конкретно не сме споменали, но в последствие ще го говорим. Да, то е много интересно всъщност като информация и за жените да го знаят, защото колкото повече знаят за бебешката психология, толкова по-лесно ще им бъде да влязат в обувките на бебето и да обърнат своето си страдание в емпатия към детето си, в съчувствие в дадени моменти, като под съчувствие нямам предвид, нали, да окайваме горкото бебе, че има колики, нали, ние не можем да му помогнем, да. Тъжно ни е, на всяка майка е тъжно, когато вижда, че детето изстрада и тя няма как да му помогне. Пробвали сме капки, утеха, музика, възглавници, смяна на поза, всевъзможни неща, масаж, разбира се, но това някак не се случва. Тогава единственото, което можем да направим е аз съм тука, до тебе. Разбирам, че ти е трудно, ще пораснеш. Ще озрее коремчето ти, ще пораснеш, нещата ще преминат. Да се опита и тя самата да остане спокойна. Нали, защото в единия случай майките сякаш отрязват бебешкия плач и развиват негативни емоции към бебето, чувстват го като така сякаш бебето ги преследва, като някой, който иска непрекъснато нещо от тях и няма измъкване. Те не могат да се измъкнат от тази ситуация. Се казва и даже не можеш да се изпишкаш. Да, точно така. Това го казват всички жени като цяло. Пък друга част от жените започват да прекалено много да се чувстват и да се преживяват на детето и да детето плаче, както каза ти плачеш, нали, горкото дете, като, нали, тук можем да плачем, за да се чувстваме на детето или да плачем за себе си вече в един момент, защото не можем какво да направим.
Да. Това е по отношение на плача. Трябва да го чуваме като единствения глас, с който детето може да ни говори, може да ни съобщи нещо и да си даваме сметка, че за него е важно да има един друг възрастен, който да му утвърждава непрекъснато неговия интегритет. Това, че него го има, че е тука и че да, може да се чувства неразположено, но мама е тука и тя е контейнер за неговите емоции. Нали, не случайно казваме, че майката е контейнер за емоциите на бебето и това е така поне през първите месеци от живота на детето. Това е така и по-късна възраст е така, но малко започва вече да се пообтягат нещата. Аз даже си мисля, че това, което каза, нали, че бащата го хваща при детето и то виж изведнъж успокоява. То даже ти като си с това дете постоянно и се опитваш постоянно да го обгрижаш и то да не плаче, защото това е сигнал, че е окей все едно. И като този дългия плач, който ти си пробвал какво ли не и така нататък. И аз съм имала ситуации, в които му звъна на Мартини. Към прибирай се, моля те, защото не мога, не издържам, разбираш ли, това дете не е млъква, не мога. И рева по телефона, той е с клиенти на работа, не може просто е така да ги зареже да тръгне към вкъщи. Прямо се минава някакво време, да речем час. В този час се продължава, няма спиране, в което той се прибира, мие си ръцете, само го гушка и той заспива. Това имам чувство, че понеже аз вече съм хипер напрегната, няма как да го успокоя това дете. Все едно, аз как го усещам, аз съм вече толкова напрегната от това цялото време и толкова съм изморена, напрегната, вече съм изнервена. Как ще го успокоя? То няма да спре да реве. И в момента, в който Мартин го гушне с по-спокоен, с по-спокоен ритъм на сърцето, с по-дълбок глас и то заспива. И аз просто... Това е точно така, но ти казваш и аз просто отиваш някъде да си починеш или си му благодарна, че си е дошъл, за да вземе детето, докато една част от майките смятат, ето, таткото може да го успокои, бабата може да го успокои, еди кой си може да го успокои, само аз не мога. Значи не съм добра майка, защото другите успяват да успокоят детето, а пък тя самата не може. И наистина е точно така, понякога на майките ни е трудно и не можем, защото и ние сме скапани и пренапрегнати от един момент нататък. А също така и както за нас 24-часовото кръжене около друго човешко същество би могло да носи напрежение, по същия начин и за бебето 24-часовия контакт само единствено с майката би могъл да носи напрежение. Въпреки че има много жени, които живеят в заблудата на майката не трябва да се отделя от бебето през първите 6 месеца, да речем. Или поне през първите 3. Това изобщо не е така. Няма никакъв проблем таткото, бабата, някой, чийто глас детето вече е чувало, с когото то се запознава тепърва и би могъл да действа като заместител на майката в дадена ситуация, да поеме съответната грижа, за да може жената да излезе, да си почине. Много често майките казват, то няма смисъл да излизам, защото аз като изляза непрекъснато си мисля какво прави бебето. Или дали свекърва ми или майка ми спазват точно за ръките, които аз съм оставила. И това им пречи по някакъв начин да се отпуснат, както и да пуснат контрола над ситуацията. Тоест ние хем това ни натоварва, да стоим нон-стоп до бебето, хем не искаме да го пуснем и да го оставим на грижите на някой друг. Ето това са такива малки неща, които е добре да се променят или да бъдат променени, за да може жената да има по-добър комфорт и ако вече е изпаднала в някакъв тип състояние, да може да започне постепенно да излиза от това състояние. Защото все пак майка ни, свекърва ни може сега да не обгрижат детето точно по начина, който ние сме определили, може да не го сложат точно в този час да спия в някакъв друг, което е нормално, защото детето, сменяйки човека, понякога то сменя и ритъма, с който се движи, с който заспива или пък будува, така че е нормално понякога, въпреки те може да искат по всякакъв начин да положат усилия и да пазят твоите заръки и твоите препоръки и въпреки това да не могат, защото бебето, нека да го кажем, то е човешко същество. То не може да спи, да яде, да се изхожда по графика, който ние сме определили. И това трябва да ни е ясно на всички. Бебето е субект.
той не е обект, с който ние можем да разполагаме и да го, като кукла, да го повиваме, храним, поим и когато не ни харесва да си мълчи, да си лежи в леглото и да не ни занимава. Да, така е наистина. Понеже говорихме за тежки състояния на депресията, след родилната депресия, има ли по-леки състояния? Да, това, за което говорихме и което маркирахме, са всъщност следродилната психоза и тежката следродилна депресия, при които при едното е задължително, пък и при другото бих казала, задължително да се приемат лекарства. При по-леките форми всъщност са много често и много масово срещани. Всъщност на практика представлява част от нещата, с които продължихме разговора. Обикновено това са състояния, които се срещат при жени, които приемат в някаква степен ролята си на майка, полагат грижи за детето още от неговото раждане, грижат се активно за него, сменят памперси, хранят го, кърмят го или пък дават адаптирано мляко, разхождат го. Тоест правят всичко, което е необходимо за здравето и благото на детето, но в същото време е възможно да изпитват и така негативни емоции и преживявания. Нерядко това, което изпитват майките или споделят като трудности, са невъзможността да свикнат с ситуацията, тъгата, която изпитват по своя отминал живот, желанието им понякога времето да се върне назад и да живеят по начина, по който са живели преди, това, че им е трудно да носят отговорността по отношение на детето, че им се иска някой друг от време на време да споделя тази отговорност с тях. И като цяло усещания, които са свързани с тъга, с тревожност, но все пак не са не са толкова дълги като продължителност и толкова чести. Да речем, майката има моменти, в които е щастлива, в които се радва на детето си и такива, в които е тревожна, в които се чувства тъжна, потисната и така, има негативни мисли и преживявания по отношение на майчинството. Като тези леки форми, по-скоро аз бих ги нарекла разстройство в адаптацията към майчинството и са характерни за всъщност изключително много жени в днешно време, които изобщо не смятам, че попадат в статистиката, която цитирахме. Това състояние по-скоро се дължи на така трудността, която в днешно време сякаш имаме жените да приемем тази промяна. А именно генералната промяна на това, че до вчера сме били свободни, можели сме да правим всичко, което искаме, по начина, по който го искаме, а от днес нататък трябва да се съобразяваме изцяло с друго човешко същество. И това, което казват жените, че страшно много им тежи. Не мога да отида до магазина без да питам мъжа ми. Не мога да отида до тоалетна без някой да вземе бебето. Не мога да отида да си измия зъбите сутрин дори, защото бебето става и започва да плаче. И така до края на деня аз съм с неизмити зъби, с несресана коса, по пижама в някои дни, нали, т.е. станало 4 след обяд, тя жената те първа си дава сметка, че е по пижама и така нататък. Тоест в тези ситуации по-скоро говорим за трудност да се приеме реалността такава, каквато тя е. Да, трудно е, но това е реалността. Да. Аз искам да завършим позитивно, да не звучиме твърде депресирано и все пак, пак искам да спомена, че ние просто маркираме съществуващи проблеми, маркираме съществуващи емоции и мисли през жените, просто искаме да ги адресираме, защото са важни. Важно е жената да може да премине осъзнато, да си поеме дълбоко въздух и да приеме, че това нещо са периоди, различни периоди, трябва да премине през тях. Подкрепата е много важна на партньора, на семейството, на близките, на майка, баща. И да не се чувстваме виновни, че ги изпитваме тези емоции. Ако, примерно, някой близък забележи нещо, сега може да ни слушат много хора, могат да не са те сами майки, могат да бъдат родители или партньори. И ако забележат симптоми при жената, какво могат да направят да й помогнат?
При всички случаи е добре да се опитат да разговарят с нея, да я убедят, ако съответно тя сподели за своите трудности, че е добре да потърси подкрепа. Съответно, ако състоянието не им изглежда прекалено тежко и те самите имат в себе си потенциала и ресурса да я изслушат, да помогнат, да се опитат да съдействат, като под съдействие понякога разбираме чисто практическа грижа в това да я освободят някакво време и пространство, за да може тя да прави и други неща, освен да се чувства майка. А в други ситуации говорим за емоционалната подкрепа, която може да окажем в такъв период. Трябва да имаме предвид, че когато една жена стане майка, обикновено тя се завръща към своята собствена майка. Тоест, търси женската фигура. Някой, който сякаш да я преведе през това, което тя преживява. Някой, който да й помогне и който да сподели с нея част от отговорността за бебето, за решенията, които се взимат около детето. Това може да е майката, в някой случай може да е свекървата, друга жена, на която дамата може да има доверие, партньора, разбира се, ако той има така ушите и емпатията да подкрепи жена си. Също така тук може би това, което е добре да кажем за партньора в тази ситуация е, че майката, както споменахме по-рано, е контейнер за емоциите на бебето. Таткото в някаква степен е добре да играе ролята на контейнер за емоциите на майката. Да, зная, че понякога е много досадно, когато партньора е бил цял ден на работа, прибира се в къщи, очаква там да завари един домашен уют, едно така усмихнато бебе, една жена, която е щастлива, удохотворена от факта, че тя е майка, може би му е сготвила, направила му е нещо да си хапне. И това е представата на мъжа за семейния, домашния уют. В същото време се прибира и там го посреща оная жена по пижамата, за която говорихме по-рано. Може би с несресаната коса, с неизмитите зъби и с моля те, по-бързо се преоблечи и го вземи това дете, защото вече не издържам. Да, и от мъжка гледна точка не е приятно, затова в никакъв случай не бих искала да говорим негативно за мъжете. Едва ли не те са някакви хора, които въобще не могат да разберат ситуацията, а по-скоро тях самите да ги подкрепя, да го слушат това като някаква нужда, която тази жена има, може би самата тя да бъде прегърната в този момент. И да й се каже нещо утешително от сорта на о, да, сигурна не съм, че не ти е било леко днес. Ела, дай да видим какво правихте тук с детето. Може ли, миличко, само да си хапна малко и ще дойда да ти обърна внимание. Нали, тоест да се опитат да поемат, не да го слушат през какво ти стана на тебе, ти не беше такава, нали, тотално откачи, я ходи в другата стая си почини малко, защото си пълно кукуруко, дай ми бебето, аз ще го взема, нали, само ти сякаш си майка на тая планета, нали, всички жени са родили, само ти мрънкаш, а по-скоро да го, може да не ни разбират винаги в начина, по който действаме и се чувстваме в този период, но може да ни приемат малко повече. И всъщност да си дават сметка, че те имат огромно отношение към начина, по който жената се чувства. И ако подходят през така това приемане и през опората, която могат да дадат, нещата се подобряват значително по-бързо. И през чувството за хумор. Това е нещо, което съветвам всички родители и майките в депресия, и техните партньори, и тези с лека, с умерена. В тежката е трудно малко, нали, да проявим и чувство за хумор. Там е добре да се подкрепим и с хапчета, както споменах. Но чувството за хумор е нещо, което много често отървава ситуацията. Супер. Ами страхотен съвет. Много ти благодаря за поредния разговор. Надявам се, че бяхме полезни. Надявам се, че има хора, които са ни гледали и са се припознали и съответно са чули поне едно изречение, което може да им помогне в тяхното ежедневие. Много ви благодаря, че бяхте отново с нас. Не забравяйте да се абонирате за канала Неговорено с Диляна Костова. До скоро!